Уважаеми мислещи хора, светът не гори. Все още не. Няма падащи бомби, няма армии, които маршируват през граници. И въпреки това, една от най-големите битки в човешката история вече е започнала. И тя не се води на бойното поле. Води се в лаборатории, в сървъри, в борси, в сянка. Между две сили. За една планета. САЩ срещу Китай. И този път залогът не е просто надмощие. Залогът е бъдещето на света. В продължение на десетилетия САЩ бяха безспорният лидер. Икономика, армия, технологии, изобщо върхът на пирамидата. Но докато светът гледаше, Китай се издигаше тихо, методично, неумолимо. Днес той вече не е догонваща сила, а единствено съперник. Има няколко фронта на тази битка. Първият е икономическият. Тук не се стреля. Тук се удря с цифри, с търговски войни, с санкции, с ограничения. Цели индустрии се пренареждат. САЩ се опитват да задържат контрола върху най-ценния ресурс на 21 век, а именно технологиите. Китай отвръща, изграждайки собствен свят, а без зависимост. Това не е просто конкуренция. Това е икономическа война на изтощение. Второ, технологичната надпревара. Истинската битка не е за земя. Тя е за бъдещето. За изкуствения интелект, за квантовите компютри, за чиповете, за данните. Това са новите оръжия. САЩ все още водят, но Китай не просто ги следва. Той е до тях. И разстоянието между двамата намалява. Бързо. Следва геополитическата игра. Светът започва да се разделя. Едни държави се приближават към САЩ, други към Китай. Инвестиции срещу военни съюзи. Икономическа зависимост срещу стратегическа защита. А някъде по средата напрежението расте. Особено около Тайван и Иран. Място, което може да запали искра, способна да подпали целия свят. После следва идеологията. Това не е просто борба за власт. Това е борба за модел на бъдещето. И всяка страна вярва, че нейният път е правилният. Дори и това да не е така. Но тя трябва да победи. А ние стоим на ръба. Не във война, но не и в мир. Една грешка, едно решение, един конфликт и балансът може да се счупи. Никой не знае как може да завърши всичко това. Може би светът ще се раздели на два лагера и ще имаме нова студена война. Може би ще се появи крехък баланс, две сили споделящи властта. А може би ще станем свидетели на нещо много по-опасно. Това не е история, която се случва някъде там. Тя вече е тук. В цените, които плащаме, в технологиите, които използваме, в новините, които четем, в избора, който дори не осъзнаваме, че правим. И това не е битка, която ще приключи с един победител. Това е битка, която ще промени правилата на света. И когато прахът се слегне, няма да има значение кой е бил по-силен. Ще има значение единствено едно. Какъв свят ще остане след тях? И дали изобщо ще можем да го разпознаем. За сега от мен, приятели, Георги Лазаров. До скоро.